Добро утро! Този багаж сега го разпъваме и започваме риболова на язовир Ботево да ловим такива шарани. Газ! Хубаво е, може би, като бъркаме, ти ще бъркаш ти бялата храна, нали? Не, аз ще бъркам отново от капач, това е супер нор. Това е като доминант лайта. Ползва се само единствено за капак отгоре по същия начин. Да. Ще го тестваме още в тестови период. Интересното на ВТБ Gold Cereal Pro е, че ако трябва да я сравня с сходна храна близо до РМФ, може би РМФ Light е храната. Да, с разликата обаче, че това е още по-едроструктурно това е от много РМФ. едроструктурно, да. И лично аз, пак казвам, с две консерви царевица смирам ги. Едната ще е по-финичка, другата ще е по-едра, това го вкарвам в началото, спирам на Генчо риболова и това е. Давай, Таман, днес ще проверим дали отново иска пелета или иска бялата зърнена храна, защото предните два пъти, които бяхме тук, много добре се справи и бялата храна, и пелетите, но на пелетите като че ли имаше една идея по-големи риби. Днес отново ще го тестваме това и да бъркам, защото кофите падат. Така. Значи аз съм на същата сходна система. 4 мм all-round пелети. Разкъсваме един пакет. Значи пакети са много хубави, както нали при ВТБ-то е така с сипчета, да, много здрави, за многократна употреба. Просто са изключително добре се съхранява храната. Както бях и писал в последния пост, защото имаше един коментар, че ползвам доста храна. Да, на масата ти излезе, че имаш много голямо количество храна, всъщност една трета, една четвърт. Да. Една трета, една четвърт, особено с шапките, където е супер готино да експериментираш. Аз реално бъркам 3 пакета като количество храна, само че пръснато в различни видове и така на масата имаш супер разнообразие и в същото време не се налага да изхвърляш или да ти оставя храна. Винаги ти е. Това е хубавото при високия клас за хранки, че можеш да ги ползваш многократно, без да се развалят и без да има абсолютно последствия за храната. Моите пелети съм обяснил на хората как се бъркат. Нека ти кажи твоя вариант на разбъркване, тъй като аз вече съм им показал. Днеска съжалявам, не ползвам легенчета, ама количеството е прекалено малко, така че мисля, че няма да имат абсолютно никакъв проблем. Както съм казвал всеки път, първия път не е страшно да се сложи и повече вода. Пелетите, особено рибните серии на РМФ, включая и ВТБ, гаранция, дърпат страшно много вода. Така че въобще не се притесняйте, при първо увлажняване сложите една идея повече. Просто ги разбърквайте периодично на 1-2 минути, нека да не слепват, нека да се остане пелетата със същата форма, защото именно формата някой път дава разликата при такъв тип риболов. В интерес на истината, това, което съм забелязал, защото вече няколко пъти бъркам и храните и пелетите. Охо! Нищо. Консерви има. Той ще трябва да го катаутна. Кое стана? Той с блендерчето ли? Да, то блендерчето малко за мен. Аз ще го направя сега. Не бе, спокойно. В нашия отбор съм майстор на блендер, чипим по 2-3 на риболов. Той ще го изрежа, сега няма се слага. Чакай. Сега ще почна от начало, за какво говорих? За храните. Да. Всъщност и това, което съм забелязал аз е същото, което казваш и ти. Меката храна на ВТВ, защото съм набъркал няколко пъти, без значение каква е храната, пие адски много вода. Сега на пакети от 900 грама долу-горе количество, което влиза е около 450 мл. Правил съм с да го меря, като аз го уважнявам на 2 пъти, по няколко пъти на 3 пъти, за да поеме добре водата, е по-равномерно, като винаги, както каза Гената, винаги в началото малко повече, около 300 мл и другото количество го вкарвам на втория път. Да, вече с пулверизатора. А оттам нататък, между другото, за сметка на пелетите, които долу-горе на
пакет съм забелязал, че е някъде около... Колко беше? Около 100 мл храна. Вода. Ами то е относително спрямо какво искаш като разпад и като структура на храната, как да ти работи, дали бързо, дали бавно. Но общо взето идеята е на храните и на пелети, че пелети са висококачествени пелети, а храната е с повечето храни от сериите са с основа смлени фишмил пелети и те самите първоначално дърпат страшно много вода. Именно по тая причина е хубаво първо, второ увлажняване да се найде повече вода и вече после с пулверизатора до нужната влажност за вашия риболов. Ето сега в момента показвам. Храната е много суха още, въпреки че вече се стиска. Това е много сухо, тъй като след точно 2 минути тя ще е изпръхнала и затова добавям още вода, за да може хубаво и равномерно да се увлажни и вече после по желание с пулверизатора. Времето е топло, бързо дърпат храните, така че отделете им нужното внимание, за да направите качествен риболов. Да, няма значение какви храни ползвате понякога, ако не ги приготвяте правилно. Не, това е много важно. Няма значение това е много дали важно. са висококачествени или не. Пелети са сухи. Преди точно няма и 3 минути ги увлажних. Ето. Сухи пелети. А им сложих немалко количество вода. Друго, което съм намерил за много важно при бъркането на пелетите, не вкарвайте много сила и енергия в бъркането. Просто е така, с леки въртеливи движения, за да не се разпада именно формата й. И така оставате дръпнат малко. Следващите. Така, знам дали може да видите от тук колко едроструктурна се получи храната. Това нещо 100% ще се даде. Тая новата на ВТБ е много едроструктурна. Просто е уникална за когато гониш да ловиш с зърнена храна. Сега, следващото нещо е Dominant White, който това е храна на основата на царевично брашно, тигров фъстък, мляко сухо има в нея, аромат на ванилия. Не мога да кажа, че е нито финно, нито едро, по-скоро е така някаква средна структура. Пак има много силен аромат, направо е брутален. Мирише е брутално, като тъй като бъркаме наистина супер мъничко. Мисля, че е долу-горе една трета от пакета. Не повече от 200 грама ви трябват за целодневен риболов с капак. Не повече. Ето сега я ще разбъркам такъв бял капак. Робърт направи и той нарича се Супер Нор. Като аромат е сходен. Ето такова количество е напълно достатъчно за целодневния риболов. Най-важното нещо е винаги с водата по-малко и внимателно. Да, трябва да се внимава, отделете, наистина отделете нужното внимание на храните. Не бързайте да хвърляте въйците във водата. Първо си направите храните както трябва, дайте им нужното време да починат. Прибъркайте ги един път, два пъти, три пъти, без значение колко време ще ви отнеме. После това ще ви даде голяма разлика в риболова. Така, пелетки. Я дай кръпта, ако обича. Заповядай. Аз слагам по този начин вода, защото ако ми дойде много, просто прави така. И доливам следващото количество. Бъдете много прецизни с капаците, бъдете много прецизни. Пелетата е една идея, по-лесно се оправя, но пак бъдете прецизни. Сега аз ще разбъркам двойки. Двойки, това халибут. са... Пак е новата серия, Pro Win, Black and Red халибут. Да, само че няма да стане нещата така, защото ти си много подготвен. Сложи четворки. Вижте Венци от каква кофа се страхува, 17 литра и тя пълна два пъти. Тя няма даже 10 литра. Вътре пелетки. Ще сложа и малко шаренки, 4 мм и ще завърша с отново четворки. Само че тук вече сме от серията, която е отново сириал, зърнени, става много яка комбинация. Мен са ми интересни тия пелети, искам да ги видя. Как са, що са. Заповядай. Ето, ти ги оставям да си гледаш. Това нещо ще фаща риби днеска. И всичко това ще го залея с
е тая добавка. Master Secret Frenezia се е кръстили хората. Готиното в нея е, че тя има 10 активни съставки. Не казват какви са, но неовкусяване дава по някакъв начин много специфичен аромат на пелетите, но изслушва много активни сигнали, които карат рибата да се храни. Това е идеята. Пелетките ми станаха супер шарени и готини и сега ще си ги залея хубаво с това нещо и започвам с водата по мъничко. Това, което препоръчват е на един пакет храна или пелети не повече от 1/3 от самата опаковка. Пелети аз също с ръчичка, така се добавям. Разбърквам ги добре, оставям ги и след 10 минути отново ги пребърквам. Точно това, което обяснявах, най-добре е в легенда се бъркат пелетите, защото тогава имат най-много свободно пространство и много по-трудно бихте им наранили формата. Това е много важна част за мен в риболова. Пелети да си със същата форма, а да не се получава след 4-5 разбъркване да стават на мека захранка и да се губи ефекта точно от това да имате на дъното няколко така пелетки и мека храна. Това дава разликата именно при такъв риболов, който днес ще направим на големи шарани. Готови сме. И моите са готови. Сега ще ги изчакаме не са готови. Трябва да се бъркат да дръпнат и после ще се включим с пресипването и да обясним за риболова какво, как и защо ще процедираме и какви тестови ще направим днес. До след малко. Сега, храните ни вече са готови. Ще пристъпя към пресипването на храната. Сега. Защо пресипваме? Именно заради такива бучки. Ето виж колко са плътни и не дават на храната да отвори до нужното като количество, атракция, разтворимост. Прави метода много по-затворен. Е така едно пресипване. Когато ловите на по-студено, когато искате храната да е още по-пухкава, може да пресипите още веднъж. Няма абсолютно никакъв проблем. Може да пресипвате колкото искате. Има рецепти, в които се пресипва по 2-3 пъти с някои различни сита. Това е вече свободно съчинение, бих казал. Така, храната е преситена. Сега ще преситим и капачето. То е задължително да се пресити, тъй като тук гоним пухкавост и финност. Моето капаче вече е готово. Ето студенци. Аз съм готов, аз приключих. Пресити ли си го? Аз мека така или иначе днеска не бъркам, освен капака. Ето така. Преситено. Никакви бучки. Готови за големите шарани да ги папат. Сега, здравейте отново, аз съм готов вече на масата. Това е нашата тежка захранка. 2 консерви царевица и VTB Cereal Pro. Тук имаме 3 вида пелети, 2 и 4 мм. С това ще ловим основно и Dominant White за капачка. Важното тук е, че не сме я преувлажнили, запазили сме така да е една идея по-суха, да може да отваря и да работи бързо. Идеята е това нещо да го вкарам в началото. Дистанцията, която съм клипсирал е 40 метра. Пред мен там ще вкарам поне 10 кошници, като гледам Генчо с каква храна съм подготвил и какви количества знам, че вкарва по принцип, така че 10 кошници трябва да вкарам. Ще захраня там, но няма да ловя там в началото, ще вляза малко по-навътре, няма да казвам къде. Не, че Генчо няма да ме надуши, но ще отида малко по-навътре, ще вкарам 2 метода, на третия ще легна, ще изчакаме така, може би 15 на минути и след това ще се върна на Точно това ще направя и аз. Същото е към едно. Нормално е. Сега да видим, много хитрини знае Генчо и трябва по някакъв начин, защото сме един до друг, аз се павам тапа, трябва по някакъв начин, поне малко да се опитам да му влуша риболова. Така че да видим кой какъв резултат ще даде днес. Да, супер. Айде. Венци, атакуваме. Венци, огън правим ли? Правим ли огън? Да, само вързвам, това е почваме и сега да храня. Добре. Като Венци се приготви, нека ви разкажа аз на каква ми е системата на риболов. Когато ще започна, както сами знаете от предните риболови, тук
Направихме доста добри резултати. Първия ден ловяхме бялата храна, втория ден ловяхме пелети. Днеска основно и пак само на пелетки с сухи пелети 10 литра. Искаме да пробваме системата от Прогрес, дали работи и тук. Идеята ми е да вкарам за тежката храна 10 минути, която имам, максимално много кошници на една точка. Оттам после ще почна да обикалям точката, тъй като заради самия плясък, заради самото количество храна съм сигурен, че рибата ще стои леко в периферията. Именно по тази причина съм си клипсирал 2 точки и около петното и там ще ловя първия половин час, после ще вляза, ще проверя какво се случва. Ако ми харесва размера на рибите и има риби, ще останем там и ще проследим дали са реагират на храна, на какъв ритъм успяваме да ги ловим и ще ви обясним какво се случва след примерно първия час и половина, да видим докъде сме я докарали. Сега предлагам да почваме да блъскаме с пъда, защото шараните са там, пляскат и начакат, а са такива големи. Опа, Венци. Първа риба, бате. Чакай, че. Асистенция искаш? Щупим кепа. А? Асистенция искаш ли? Тежичко си е. Бая сериозна риба. Това е бая сериозна риба. Излиза на 56 метра дистанция, след доста чакане. На 10 на минути мазе, на 10 минута точно. Сега предлагам да я направим на две снимки. Айде. Чакай. Опа, и първата риба. Първа риба. Венци е факт. Малко с тая размер, точно като медената питка, ама да видим дали ще доведе още калваните след нея. Аз съм сигурен, че имаме още много. Охо, спирам. Стига бе. И моята първа рибка е факт. Едно амурче. Удо, диво. Взема на крил с 4 мм пелети и РМФ мет. Сега го пускаме и към следващото газ. Дигаме така, защото се тежи много. Трета риба. Взе на пелети с бяла капачка. Каква голяма става. Медената питка 2. Много дебела. Много дебела мазна риба. Айде, пускай. Пусна ли го? И така, приятели, риболов върви. Венци хвърля върху мене. Видя, че фащам риба. Риболов върви за сега. Рибите са трудни. Не очаквахме толкова слаба активност, но го отдаваме на горещото време и високи температури. Интересното е, че варям само и единствено тежки и големи шарани, както казахме сутринта. Селектирахме такива риби под 4-5 кг, даже нямаме калванията на такива риби. Аз изкарах едно инцидентно амурче, такова мъничко, но рибите са ни само големи. И интересното е, че нещата отново сработиха, но просто с много бавно темпо. Изчакванията, ударите са все едно сме на зимен риболов, но пък за сметка на това само големи риби. Сега дано проклятието на камерата не ме хване и да успеем да изкараме тая риба, да ви я покажем. Аз съм си на основната дистанция от 50 метра. Изкарах ориента да пробвам дали
няма някакви риби по-вътре. Обаче пробвах на 60, 70, на 85. Нямаше резултат и затова пак се върнах и да се настоявам на петното. Интересното е, както предните два пъти, така и този път ремев ето меда се оказва като най-доброто оръжие тук за големи и хубави риби. Ела доближи да видят хора за какво стана въпрос. Лудница. А аванса не е много отпуснатето. Просто тук рибите са много диви. Откачат. Аз тук забравих. Успяхме да я обърнем и се тръгна към нас. Сега ще се опитаме да я дигнем. Наближи, защото се вижда. Няма вече 10 метра. И рибата ще се покаже. Хубав гол шаран. Оп! Проклятието на камерата този път не ме хвана. Рибата е в кепа. И сега ще ви я покажем. Биби е втакал. Топ. Опа! Доста хубава риба. Така, сега внимателно да не напръска. Ето и да покажем къде е забита. Перфектно. Забита. Оп. Ето и една хубава рибка от нас. Системата работи. Пускаме я да хванем още една. Ето го, гледай. Чай, че тежи на ръцете. Риба номер 4, отново пелети отгоре. Dominant White, капачка, лафтер бяло и розово. Тук-що ми улави един, но много бързо го възвърнах този удар. Хубава, голяма борбена риба, това нещо със сигурност. Има 10 кг гаранция. Според мен ги минава, но не с много. Пускай вече. Сега показвам ви едно зареждане. Пелетки. Тискаме. Слагам така прилично количество от бялата шапка. То си е почти цяла преса. То си е цяла преса, да. Слагаме, но това... Играе с хикселите на BBF, а? Да, но това е изцяло само това работи. Заливаме хубаво обилно и между трета и 6-та минута огън. Имаме риба.
Клипс. Клипс. Прибираме съвсем лекичко на края на стойката. Върхчето сгънато, пускаме, бележим си една риба, защото накрая ще си ги броим. И до 2 до 3 минутки, айде. Пустане. Така, сега да покажем днес аз как ловя. Една преса, двойки, четворки. Хиксел метод. Ето. Стръвта е РМФ мет. От тук една стабилна почти преса бял капач на Робърт РМФ и малко крил за цвят и аромат. Ето така поставям лафтера по средата и притискам силно да се получи ето това. Сега като го стиснем още и веднъж, се получава ето това. Огън! Опа! Поредна рибка. РМФ крил и пелети. Класика. Ловим такива шарани. Пускаме го. Брутално голям шаран направо. Не знам колко килограма е. Обаче е брутално голям. Вижте къде е закачен. Така, да го откачим. Много трудно беше да го изкарам, но ето и че излезе. Сега да добиете представа колко е голям. Ето сега. Една педя. Тук 2, 3, 4 без малко. Ето му е опашката само колко е голяма. По-голяма от педята ми. Айде да го дигнем сега за една снимка. Ето, приятели. Чакай да му схвам малко вода. Брутален изрод. Пускаме го. Ето го. Направо не знам колко кила е, ама е голям добитък. Може би над 13-14 кила, не знам. Доста голям. И така, Венци, да приключваме. Време е да свърши днескашния риболов. Жигата е голяма. Тегаво е, да, времето е... Минахме през всякакви температури, все повишаващи се. Да, нямаш надолу. Как беше риболова при те? Риболова при мен е труден. Както и при тебе, така и при мен. По-трудно е заради просто да е много горещо и рибите отказват. От 9 насам, нататък през целия ден отказват да се хранят. Това е напълно нормално. Хванахме риби, не че не хванахме. Хванахме доволно риби. Нещата, които имахме като идея, ги натиснахме, се работиха, ловяхме само големи шарани. Тотализирахме изцяло амурите. Аз фанах първата ми риба, беше един амур инцидентен, се закачи не знам как. Нали? И после само топалки, такива, дето глава шаран. Едва влизат. Да, може би днес двамата се бяхме подготвили да ловим предимно на пелети, но риболова се оказа, че предимно иска... По-зърнени храни иска. По-зърнени храни, да. В момента, в който аз подходих повече да настоявам на зърнена храна с по-големи шапки и почти цели преси, и тогава риболова се отпуши. Значи влезе в много голяма серия, 4-5 риби, една след друга, направо ги накъса по едно време, но му свърши храната. Просто свърши храната, да. Видях, че разбъркахме по-малко от половин пакет от нея. Общо взето, това ме спаси днеска да направя хубав риболов, защото просто рибата се търсеше. Това и също така в пелетите сложих и зърнени пелети, което също спомогна и обилно количество царевица се заливаше с течна храна. Това нещо много даде помогна. резултат, наистина даде резултат. Да, като откачени риби също имаше, аз лично имам 3. 3-4 риби имаш, да. Аз имам 3 риби откачени, ама трудно е. Просто рибата в такива топли месеци, нали, като започнем юли-август, нали, началото на септември, рибата търси само наистина зърнена храна и ето днеска, нали, показахме как ловим на качествена храна, на хубави пелети, но просто рибата не че не ловиш. Ловиш риби, обаче е драстично по-слабо, драстично по-трудно. Да, хубаво е да уточним какво значи ловиш и не ловиш, защото
Сега това видео ще го гледат всякакви хора. Нали знаеш, че риболов всеки един човек е различен. Понякога за един човек да излови една или две риби, не с особено такива хубави трофейни риби, които ги считаме ние от, така да кажем, порядка на 10 на килограма. Затова за тях може да си е риболов на живота. Когато ние хванем по 8, по 10 риби, но не са хванати в ритъм, а по-скоро сме ги търсили цял ден, намирали сме им откъде минават, какво искат, пробвали сме всякакви схеми. Това за нас, въпреки че да, хванали сме много хубаво количество риба, но ние не го отчитаме като успешен риболов, защото не сме успели да я контролираме, да я държим постоянно. Да, аз успях да направя една хубава серия, в която имах хубави калванета, да, и откачих няколко, особено две поредни, което доста заболя, но успяхме и да наваксаме след това, но самия факт беше да, че днес по-скоро рибата се търсеше зърнени храни, по-скоро всичко, което хванахме не беше на петната, където хранехме стабилно, всичко беше зад тях. И така на едни хубави метри, поне 2-4 метра зад петното. Там е една намотка. Правихме всякакви тестове с много храна, с малко храна, 1-2 метода лягаш, 3 метода лягаш, просто лягаш. Общо взето, наистина най-големият резултат беше, когато вкараме прилично количество зърнена храна и когато сме извън петното. Въобще в петното, не че не извадихме риби оттам, но не беше това, което трябва да бъде. То най-вероятно и с зърната храна ще е същата работа. Просто рибите отказват да се хранят. Много е топло. Водата в момента е над 25 градуса. Рибите вътре се варят. Направо се варят в собствен сос и е напълно нормално да няма активност. Ника дойме сутринта, шаранджите около нас ловяха много добре, но просто още беше много хладно. И знаете, ние разпъваме сумати и работи, 2 часа разпъване и ни влязаме, когато рибите се правят да кълват. И хванахме риби, доста рибки имаме, но важното е, че когато ние почнахме да ловим, те също спряха да... Това е ясно, винаги те спряха да ловят, да. Ритъма на метода просто е убийствен. Не можеш да го блокираш. Нали, в прехвърляне през 5 минути, подаване на точно храна, качествена, силна храна. Общо взето важното е, че изкарахме един хубав ден на това хубаво място. Научихме нови работи. Разбрахме долу-горе какво и що ни е необходимо през летния сезон, къде да натиснем, какво да наблегнем. Направихме си кефа, само хубави големи риби. Най-малката риба, която звадихме, беше 5-6 кг. Да, нали, това даже въобще не стига до люката, което си е кеф. Храните си проработиха, лафтерите работиха, всичко се работи. Да, всичко. Така че, утре за Смяново и... Желаем много здраве, много късмет на всички, много риби. И върха да е така, бе. Да, всеки път. Не, чао! Още има, ето го. Човека не може да си направим края. Чай, мази! Оп, клипс, спри. Така, чао и до нови срещи!